Днес е последният ден, в който можете да разгледате най-интересна изложба в столичната галерия Депо. Вижте повече. Ако тръгнем от заглавието, това е нещо, което мен лично като художник ме занимава от гледна точка на съвременното изкуство, защото, знаете, 70-те години концептуалното изкуство работи предимно с текст. Т.е. там концепцията е по-важна, а не материалния израз на нещото. Докато това заглавие е перифраза на Матис, който е от модерната епоха и за него е бил по-важен начинът, по който ти полагаш материала върху платното, самото платно, то какво казва и така нататък. И моята е перифраза, неговата мисъл е по-сложна, но като цяло той иска да каже на художника, че неговият изразен език е образът, а не словото. Това е втория етап. Той не е втория етап, той е, не знам, може би вече петия етап, но като епизоди от нещото, което ще се случи като краен резултат, моят проект, това е втората част. Първата се казваше изкуство не е лъжица за всяка уста, тази се казва художника отрежи езика си, те са свързани по някакъв начин винаги с езика или с устата, нали, заглавията. За третата част не съм измислил конкретно заглавие още, но ще се опитам. Това, което трябва да се случи като краен резултат е не филм, поне аз така го наричам, по две причини. Понеже се опитвам да си намеря един хибрид, който да не е филм, да не е видеоарт и да не е анимация. Аз там съм го написал, но това няма как, нали, зрителите да го видят, ако не дойдат. И търсейки този хибрид, преминавайки през различни метаморфозни състояния на този проект, стигам до този не филм. Този не филм, всъщност, главните герои са четири животни, те разглеждат човешкия свят. През собствената си гледна точка има един кон, има едно куче, има един котарък, той е главният герой, той прави всички тези рисунки. Ами интересен човек да види как другите причупват неговите неща през собственото си виждане. Мен това винаги ме е занимавало и се опитвам да го ползвам. И ако този жест, нали, който е доста популярен, той би привлекал по-поп публика, нали, след него, ако човек дойде, би трябвало, виждайки крайния резултат, да се появят и други мисли, които да го уведат вече на по-дълбоко ниво или там, докъдето стигне вече. Но аз ги залагам като капанчета тези неща, пък дали те ще се хванат публиката на тях, вече не е друг въпрос. Може да се хванат, може да не се хванат, но аз трябва да си сложа капанчетата.